Добро утро. Добро утро! Бебе, искаш ли да играем на нещо? Ок, джойни ме. Тя бебе ли го нарече? Да ти не знаеш ли те са гаджета? Какво? Сигурно и падна батерията. Не според мен стана нещо, защото точно когато и казахме, че Диа и Денис са гаджета. Какво стане, бе, Норче, защо стана офлайн? Падна ми батерията. Ок. Хора, искам да ви кажа нещо. Какво? Аз и Денис сме гаджета, но той го крие от вас. Какво, мале, ще го убие той тапанар? Чакай, Норче, ела налично. Добре. Кажи, От дълго време го криех, но аз те харесвам. наистина ли и аз? Значи това вече сме гаджета. Да хайде да си направим матчинг скинове. Да, айде, Мале, много сме яки. айде да се връщаме към групата. Хора, имаме да ви кажем нещо много яко. Какво бе, Норче? Ние с Мартин вече сме гаджета. Поздравления. Мерси! Какво как така? Но ти си гадже с мен. Бе, брат, ти пиян ли си, бе? Какво ти, нали беше гадже с мен? Ми вече не съм. Не. Оф, Мидео, вече много ме дразниш, за това ще те махна. Кюна 67 и с 3D е кют. 899. Thank you, че гледахте.